Здравейте, хора! Връчета! Полекни, Пътя винаги има два края, както и салама. Ми каза, че съм патица. Заспала. Мяу! Студено е. Ето, добре, спирам го, айде. Вънка не е 40 градуса, няма пукнеш. 25 е, то навънка не е минус 10 и ти няма пукнеш по принцип. Какво става, майко? Нищо е напред-назад, с тебе какво става? Айде да седнем да едем първо и после ще снимем. Ти, аз казвам аз. Са. Практикер няма решение за всичко. Бебето реве, другото яде. Да, ти, какво ядеш? Добре. Добро утро. Днес детето прави милосърдие към баща си. Нали така? И спа по-докъсничко. Да. Малко помагаме на жените. Какво искаш? Какво е то? Тук има мляко, вода, капките, има манджа за малки, банан, чанта, GoPro. Хайде, дигай да се вържи. Гледай къде снимаш. Я си снимай люлката, тати. Снимай си люлката. Здрасти! Да те люшкам ли? Да. Я хвани цветето. Пробай се да хванеш цветето. Хвани цветето. Хвани цветето! Полекни. Добре, докосни цветето. Докосни цветето само. Боц, напред, боц. Бъп. Бъп. Мама ще се вози от предета. Да, ти знаеш, мама ще се вози от предета. Мама ти приготвила нещо. Бивата е тук ли? Айде. Айде. Ника, тя трябваше първо през работа да минем. Давай, ще завъртим, бе. Трябва да през работа да минем. Апа! Отиваме на почта обаче първо. Така ли? Да. Добре. Ма идеш за мен? Има. Тъй. Ти каза ли въобще къде отиваме? Ми повтори, защото аз давна казах, защото аз говорих още в сутринта. В сутринта говорих. В сутринта говори. Да, и много време си минало тогава. Така. Днеска имаме няколко задачи. Първата, в момента явно отиваме до почтата, защото имаме пратка. Втората, отиваме до счетоводство, до моята месторабота, защото трябва да попълвам там някакви документи допълнителни за Майя, се оказва. После ще ходим да оставим малкия на едната баба, след което имаме да посетим отново другата ми месторабота, т.е. същата фирма, просто друго място. Оттам трябва да взема едни други неща. Тя кажи, къде е, Вели? Ехо! Ехо! И телефон. Друго не ми трябва. Сега ще дойде мама. Мама... Вели, мама отива да върши работа, бе, тати. Коланче, забавих ли се много?
бумащина. Да. Поредната бумащина. Трябва да носим нещо към другата клиника. Не. Здравейте, хора! Ние сме... Не, да, начало. Оставихме децата. Велимир, който е всъщност тук еквивалент на 3 деца. Да го спирам ли? И сега отиваме на здравия Майо. Отиваме да вършим на работата, която ни остава. Отиваме първо през Виста парк, тук тъй. Жената си оправи документите. След това трябва да отидем през някаква борса или през практикер, примерно. Всъщност може и през бриколажа и през Холмакса трябва да намерим плексиглас, защото все още не сме казали, обаче ние изработваме покани за сватби, кръщенета, за покачи. Освен покани, също така изработваме етикети за бутилки, изработваме настанително табло. Welcome табло. Welcome табло. Табло. И други неща. Така и така се отваря вече разговор към тази насока. Ще ви покажем някои от нещата, които сме изработили и много се надяваме пък да ви харесат и пък примерно да си харесате нещо и пък примерно да направим нещо за вас. Защо отваряш? Топло ми стана, ама и ни предполагаш, че то ще дойде и ще стане толкова шумно. Ти го видя и продължи да отваряш. Да, сега се пусна климатика. Какво? Студено е. Бе, къде направя сега на теб, те вземе ме топло. Не само, ама я киха. Добре, лекичко е тъй. Ето, добре, спирам го, айде. Вънка не е 40 градуса, няма пукнеш. 25 е, то навънка не е минус 10 и ти няма пукнеш по принцип. Сещаш се? Няма да пукнеш. Дай. Спряхме малката да хапне. Полека, ма. Полека ви, моята миш. Готова ли си? Хапваме. Малка почивка. Ми каза, че съм патица. Заспала. Заспала патица. Патица заспала е. Всичко е 6. Така. Бяхме до практикер. Така. Сега. Практикер няма решение за всичко. Не винаги има решение, да. Да. И сега ще ходим да търсим някъде другаде. То по-скоро няма да е сега, то най-вероятно ще е утре. Но да. Сега трябва да отидем да вземем едни материали от един арт магазин. След което минаваме през борсата, защото трябва да вземем оттам ляко на малката и някакви други работи. И след това мисля, че благополучно можем да отидем да вземем Вели. Ти искаш ли да кажеш нещо? Малката плаче. Бебето реве. Да. До после. Тъй. Айде. Кажи. Днеска не успяхме да свършим всички задачи. И утре сме отново на път. Джома ти е много зле, много мръсен. Цялата кола не е прана, не е мита от 5 месеца. Честно да ти кажа, последния път я мих. Амая, на изписането на Амая. Да. Няма време, защото утре, ако ти кажа, всъщност утре отивам сутринта да мия колата, ще искаш да ме изкормиш. Да. Да. Или ще остана след първа смяна след първа смяна да измия колата. Какво пита отново? Мисля, че дяловете са перфектно добре според мене. Добре. Какво говорихме по съществото? Трябваше да ходим до слънчоглед. Това е
Майко, какво задръстване. Мога да се обаря на нашите да слагат малкия да го преспиват направо. За това задръстване, как ги виждаш нещата? Да сме 6:20 горе в Кайсиева. Сега е 6 без 10. 6 без 10. Да пускаме чагата. Да. Да. Ами, ние освен утре да продължим. Най-вероятно. блок. Да. Не мога да си събера мислите по много. Види, бе, за какво са ти? Нали? Ма за какво са ти, бе? Да. Мисли. Бай. Мед. Мед. Тя пази, че млъкна. Аха! Виж, верето как ме пече. Вели печелич? Печелич? Да. Я, как ти пече? Аява. Че положението на топорчано. Да. Може би е овладняла по-рано от необходимото, но за... Да. Айде. Застава чао, защото това е положението. Да, за днеска или по... Давай. Днеска не успяхме да свършим кой знае колко много работа, но все пак беше много значим, много хубав ден, всички бяхме много добре, всички бяхме заедно. Така, утре, верето има за ядене. Утре продължава нашето приключение, вероятно ще го съединим в един клип, ще ни видите утре, точно в 11:00 ще бъде пуснат клипа, след може би 2 съботи. Очаквайте ни, ние винаги ще сме там. Бай! Добро утро! Добро утро! Кажи здрасти! Айде, яш! Яш! Абе, чакай, трябва да ядеш, бе! Айде да седнем да ядем първо и после ще снимем. Ти, аз казвам аз. Ко стана готиното пече замина? Добре. Бърши. Тати бърши там. Помагай. Майко, какво е направил? Виж окото на рибата, я забърши тук. Рибата вече ще вижда 4D. Ето е, мамо. Абсолютно тръгваме. Да, бе, успяхме на него. Да, мамо. Да, мамо. Да, любов моя. Кажи. Аха, добре, гладняхме. Първо отиваме до Ардес, за да вземем микрофони. Да погледнем за микрофони. След това ще ходим за плексиглас. Да видим, понеже вчера един приятел ми каза една борса. Там би трябвало да има по-голяма разновидност като дебелина и размери. И тъй като излизаме рано,
ще имаме време и да отидем някъде. Да се поразходим. Това е. За момента. Слънчоглед. Слънчоглед. Слънчоглед трябва да. Вчера не успяхме да направим всичко. Да се надяваме, че днес ще се случи. Ти така ли си? Като излизаме и после в момента, в който седна в колата, се чувствам изцедена. От това бързане, от емоциите, изнервеността и напрежението и абсолютно всичко. Ти може би се чувстваш изцедена. А ти не се чувстваш. Казвам, че те първа трябва да обикаляме надясно. Може да се чувствам изцеден след разходката. По-скоро като седна в колата се чувствам, че винаги съм забрал нещо. Това е едно на ръка, но аз чисто като такова говоря. Много рязко. Знам къде тати. Иска да махнем обувките. И сега какво става? Дай. Малкият е готов за спане. Малката обаче до сега спа. И е будна. И сега гледай какво става. И точно сега ще иска и да говори. Да, ще стане битка на... Титани? На титаните. Битката на титаните сега предстои. Здрасти. Тук сме на слънчогледа. Едното отива си взима разни неща. Бебето реве, другото яде. Да, ти какво ядеш? Добре. Ай, успех. Абе. Детето яде хляб. Мама се малко ще дори. Обикновено като тръгна с колата и деца се успокояват, но... Не стана! Тати, здрасти! Да? Какво става, мамайко? Нищо е напред-назад. С тебе какво става? Чакам. А? Чакам ста. Добре, хубаво. След 15 минути ще дойда. Къде след 15 минути? Еми такова се, айде, чао! Намерихме едно място, където вчера едно приятелче ни каза, че можем да намерим плексиглас и поликарбонатни плоскости. Отидахме, реално човека ни предложи друг материал, който отново е прозрачен и е доста по-устойчив от плексигласа. Така че отиваме сега пък да търсим нещо, с което можем да рисуваме върху него и се връщаме до слънчогледа обратно. Общо ето лека по лека събираме нещата. Да, трудно, но какво беше? Трудно... Лесно, хубаво няма. Да, ама не те хората са казали work hard, not smart. Да, да. Така е. Така че по този принцип си вървим. Да. Нещо друго имаш ли да кажеш? Не. Добре. Да, ама най-склони да спи. Най-накрая склони. Отиди, най-накрая отиди да спи. Парашут стана. Най-накрая отиди да спи. Сега, мъжа ми каза, че не съм никакъв инфлуенсър и никакъв ютубър, ако не съм показала покупки. Показвам. Фокусираш ли? Не фокусираш. Той ще фокусира. Той не фокусира. Той не фокусира, тази камера не е фокусира. Да, ще се направим, че е фокусирал. Примерно. Така, взела съм 3 бои на Амстердам.
акрилни. Тук какво имаме? Грунт. Ето такъв грунт съм взела. Надявам се да ми свърши работа. Имаме и финиш, който аз пожелах да бъде матов. Не искам гланцов финиш. И ето по този начин изглежда той. Също така съм взела шлак метал, който ще ми е необходим и той. Допълнително втори вид шлак метал. Единия е на люспи, този е на люспи. Не знам колко се вижда. Що тази камера не фокусира? Защото е екшен камера. Екшън? Все пак. Така, както да е. Представете си на люспи. Все там. И тези обаче вече са на листи, така да кажем. Да, това е. За сега пазара е това. Към момента това е положението. Дали ще стане, дали няма да стане и колко ще стане и колко няма да стане. Евентуално ще видите в утре глупости. Евентуално ще видите в някой друг влог. Ако не видите в някой друг влог, най-вероятно нищо не е станало. Не, той ще го запишем някак. То така ли, че ще идвате с нас на сватбата, тъй че ще видите как са станали и поканите, които сме направили. И това, и онова, и това, и онова. Да. Ай, стига толкова. Задоволих ли твоята потребност от нали, да бъда пълноценен инфлуенсър, да покажа пазара? Не. Не? Какво трябва да направя? Не знам, постарай се повече. Добре. Айде, след малко, ако купим още нещо, аз пак ще покажа. Защото така трябва. Ако случайно се чуем по-добре, може би сме взели микрофони. Да. Те най-вероятно ще трябва първо да ги заредим. Не, те са заредим. Добре. Айде, скача ще нас. вземем в някоя втора опитърва такива върнати от рекламации заредени да са. Да. Айде. Чао. Тук лайсната ни я няма. Да, прекрасно. О, джама е чист във ваша чест. За да може да виждате по-добре. Аз искам да пусна това. Къси дълги, ама пуснах чистачките. Айде. След това паркиране, какво ще кажеш? Просто съм щастлив, че имам възможността да ходя, а не да шофирам. Така е, като оставиш всички задачи за 1-2 дни, в които почиваш, е абсолютно нормално това цялото нещо. Сега сме пред Ардес и се надяваме да си намерим нашите микрофони, защото се оказва малко трудна задача да намерим нещо, което хем да ни харесва, хем да върши работа. Айде! Така. Какво казахме за от първия, втория, петия път нещата? Не. Отиваме друга реплика. Да. Показва се, че просто нашата камера има някои спецификации, които не поддържат всеки вид микрофон. И единственият ни вариант е с жак. Да, AUX. Като знаем, че бежичния някои дават
Отклонение, леко забавяне, като според хората нямало съответно чак толкова, ама аз не вярвам, то пише, че има отклонения. В крайна сметка, ако ми трябва още труд да хвърлям в програмата за обработка, па да намествам и аудио, не мисля, че се заслужава. Сега. Не успяхме да отидем до фотосинтезис, защото малката много се размрънка. Не желаеше да стои под никаква форма в колата. Трябваше да ходим да взимаме и малкият, тъй като и часа беше много напреднал. И просто си казахме, че няма да е днес, най-вероятно ще е някой друг ден. Не знаем кога ще се случи, тъй като постоянно, ежедневно, супер много задачи ни се струпват, тъй като гледаме да ги решаваме, когато Владо почива. Това е. Сега се прибрахме. Момчетата излязаха малко да се разходят. Навели явно, не явно, а видно никога не му стига времето навън, като на всяко дете, което е абсолютно нормално. Излязоха сега малко навън. Аз съм вкъщи с малката. Сега я смених. Предстои да й направя мляко, да я нахраня. И това е. Ще видя да свърша малко домакинска работа. Тук-там е да пооправя. И ще чакам момчетата да се приберат, да кажат какво им се хапва, или по-скоро ще им звънна да питам какво ще вечеряме. И да, това е. За днеска е толкова. Нямам идея това дали ще е финал въобще на влог, или дали ще е към друг влог. Начало, край, нямам никаква идея, но от този ден мисля, че толкова стига. Добре. Ай. Чао.